Здравейте на всички! Днес темата е изключително критично важна и засяга абсолютно всеки от вас, който притежава имот, фирма или просто иска да защити личните си данни от злоупотреба. Говоря за сериозни промени в държавните регистри, които излагат на риск вашето имущество, вашата самоличност и буквално вашето бъдеще. Не губете нито секунда, веднага се абонирайте за канала, натиснете бутона за харесване и останете с мен до края, защото тази информация може да ви спести хиляди левове, години нерви и дори да ви предпази от пълна финансова катастрофа. Действайте сега, не отлагайте. Нека първо да разберем каква беше ситуацията преди и какво всъщност се промени. Доскоро достъпът до определена част от личната информация в държавните регистри, като например Търговския регистър, Имотния регистър или Кадастъра, беше или силно ограничен, или изискваше наличието на легитимен интерес. Това означаваше, че ако някой искаше да получи подробна информация за вашето имущество, за фирмата ви или за други чувствителни данни, той трябваше да обоснове своето искане пред съответната институция. Например, пред Агенцията по вписванията или пред Агенцията по геодезия, картография и кадастър. Не можеше просто така, с няколко клика, всеки да прегледа целия ви имотен портфейл или да разбере кой е управител на вашата компания, с кой ЕГН, адрес и какви други лични детайли, които дават пълна картина за вас. Разбира се, определена информация винаги е била публична. Например, данните за собственост на даден имот са публични до някъде, но не и толкова лесно достъпни и агрегирани, както е сега. Също важеше и за Търговския регистър. Основни данни за фирмите винаги са били публични, но промените, за които ще говоря, засягат дълбочината и лесния достъп до детайли, които преди бяха по-скрити или разпръснати. Сега обаче ситуацията е драстично различна. Под претекст за повишаване на прозрачността, улесняване на административните процедури и борба с корупцията се направиха редица изменения, които отвориха широко вратите към огромно количество лични данни. В резултат на тези промени, които засягат главно функционирането на Търговския регистър и Имотния регистър, голяма част от вашата лична информация, която преди беше защитена или трудно достъпна, сега е буквално на една ръка разстояние за всеки. Под всеки имам предвид не само институции или адвокати с легитимен интерес, а буквално всеки, който има достъп до интернет и знае как да търси. Говорим за пълни имена, адреси, ЕГН-та или поне достатъчно данни, за да се изведат. Информация за собственост върху недвижими имоти, участие в фирми, длъжности и други детайли, които позволяват на злонамерени лица да изградят пълен профил за вас. Представете си, че някой иска да знае всичко за вас. Преди това би му отнело много време, усилия и вероятно дори би го поставило извън закона. Сега с няколко търсения в публични регистри той може да разбере къде живеете, какви имоти притежавате, какви фирми управлявате или в какви участвате, кой е съпругът или съпругата ви, дали имате деца, ако и тяхната информация е някъде свързана. Тази лекота на достъп е златна мина за престъпници, измамници и лица, които искат да злоупотребят с вашата самоличност или вашето имущество. Те вече не се нуждаят от сложни схеми за извличане на информация. Тя е там, изложена на показ, благодарение на тези подобрения. Нека преминем към основната част и да разгледаме подробно какво точно трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой може да е относително спокоен, макар и бдителността да е задължителна за всички. Първо, какво трябва да знаете? Основно промените засягат два ключови регистъра, които са източник на изключително чувствителна лична информация. УНС, Търговският регистър и регистърът на юридическите лица с нестопанска цел ЮЛНЦ. Тук става дума за всякакъв вид фирми, ЕООД, ООД, ЕТ, както и сдружения, фондации и други НПО. Ако сте управител, собственик, съдружник, прокурист или сте вписан по някакъв начин като физическо лице, свързано с юридическо лице, вашите лични данни могат да бъдат изложени. Преди можеше да се ограничи достъпът до адресна регистрация или до други детайли, но сега се наблюдава тенденция за по-пълно изписване на данни, които стават публични. Най-големият проблем е, че регистърът е изключително лесно достъпен за търсене и агрегиране на данни. Може да се търси по име на фирма, по име на лице, по ЕИК, ДУ. Имотният регистър и кадастърът. Тези регистри съдържат информация за всички недвижими имоти в страната. Апартаменти, къщи, земи, гаражи и т.н. Ако притежавате имот, вашата собственост е регистрирана там. Преди, за да получите удостоверение за имотно състояние на дадено лице, трябваше да се обоснове интерес.
Сега, макар и да има някакви формални пречки чрез различни методи, често злоупотребяващи с адвокатски пълномощия или други вратички, достъпът до пълна информация за имотите на дадено физическо лице стана много по-лесен. Сега да разгледаме кой трябва да се притеснява. Отговорът е прост. Почти всеки. Но нека разграничим нивата на риск. Собственици на недвижими имоти. Ако притежавате апартамент, къща, земя или друг имот, вие сте пряко застрашени. Информацията за вашите имоти, заедно с вашите имена и често адреси, е потенциално достъпна. Това може да ви направи мишена за имотни измами. Собственици и управители на фирми. Ако сте едноличен търговец, съдружник или управител на ООД, ЕООД или друга фирма, вашите данни, включително име, ЕГН, адрес, ако е посочен като постоянен, често и други лични детайли, са публични. Това може да доведе до кражба на самоличност, опити за измами, свързани с фирмата ви или дори неправомерни промени в търговския регистър, лица с значителни финансови активи. Ако имате спестявания, инвестиции или други ценни активи, вашата изложена информация може да бъде използвана от престъпници, за да се опитат да ви измамят или да получат достъп до тези активи чрез фишинг, социално инженерство или директни опити за кражба на самоличност. Възрастни хора. За съжаление, възрастните хора често са мишена на измами. С по-лесен достъп до информация за тяхното имущество и адрес, те стават още по-уязвими. Измамниците могат да използват тези данни, за да изградят доверие или да направят схемите си по-убедителни. Сената от Мършъл Сънеждае. Родители, чието деца притежават имоти или имат участие в фирми, например наследени, то тяхната информация също може да е изложена, което изисква допълнителна защита. Кой не трябва да се притеснява толкова много? Ако не притежавате имоти, нямате фирми, не участвате в никакви юридически лица и като цяло имате минимално присъствие в публичните регистри, рискът за вас е по-малък. Но дори и тогава общата предпазливост е задължителна, тъй като вашата самоличност все още може да бъде открадната чрез други методи. Нека дадем няколко конкретни и реални примера, за да онагледим сериозността на ситуацията. Пример 1. Мария, пенсионерка на 72 години, живее сама в апартамент в София, който е нейна собственост и струва около 150 000 лева. Тя е вписана като едноличен собственик в имотния регистър. Благодарение на повишената прозрачност, злонамерен човек лесно открива, че Мария е собственик на този имот и живее на конкретен адрес. Измамникът се здобива с нейните пълни имена, адрес и дори може да извлече ЕГН индиректно. С тази информация той изработва фалшива лична карта, която е почти идентична с нейната, но с снимка на подставено лице. След това измамникът се свързва с фирма за бързи кредити, представяйки се за Мария и тегли заем от 10 000 лева, използвайки фалшивите документи. Мария разбира за това. Едва когато съдия-изпълнител чука на вратата й, ще й отнеме години съдебни битки, нерви и финансови загуби, за да докаже, че не е теглила кредита и през това време може да загуби апартамента си, ако не действа бързо и компетентно. Достъпът до нейните имотни данни направи тази измама възможна. Пример 2. Иван е собственик на малка строителна фирма, ЕООД, с годишен оборот от около 300 000 лева. Той е единствен собственик и управител, вписан с пълните си имена и адрес в търговския регистър. Конкурент или недоброжелател, използвайки публично достъпната информация за Иван и неговата фирма, решава да му навреди. Измамникът се здобива с информация за пълното име на Иван, неговия адрес, ЕГН и всички данни за фирмата. Той подготвя фалшиви документи за прехвърляне на дяловете в фирмата на свое подставено лице или за смяна на управителя. Макар и да звучи трудно, има случаи, в които с фалшифицирани лични карти или други документи се успява да се направи подобна промяна. Например, представяйки се за Иван пред нотариус, може да се завери подпис на фалшиво решение за прехвърляне на дялове. Ако промяната мине през агенцията по вписванията, Иван може да загуби контрол над бизнеса си и да понесе загуби от десетки хиляди левове. Веднъж вписана промяна, дори и неправомерна, блокира дейността на фирмата и изисква дълги и скъпи съдебни процеси за отмяна. Пример 3. Младо семейство Петър и Силвия току-що са закупили първия си апартамент в голям град. Цената е 200 000 лева. Всички техни данни, имена, ЕГН, адрес на имота, площ, описание са вписани в имотния регистър. Някой, търсейки в регистрите, открива тези данни. След седмица Петър получава имейл, който изглежда като от банката, от която са теглили ипотечен кредит.
В имейла се съобщава за проблем с последната вноска и се изисква спешно превеждане на сума по нова банкова сметка. Измамникът е използвал информацията от регистрите, за да направи имейла максимално убедителен, знаейки кой е собственикът, от коя банка е кредитът, което лесно се разбира от нотариалния акт, и какво имущество има. За щастие Петър е бдителен и се обажда директно в банката преди да преведе парите, но рискът от загуба на няколко хиляди лева е бил реален. Това е класическа фишинг атака, подсилена от публично достъпна лична информация. Преминаваме към втората основна част – изключения от правилата, клопки и неочевидни нюанси. Важно е да се разбере, че не всички данни са изложени по един и същ начин и не всяка промяна е изцяло негативна. Целта на законодателя с тези промени е била да повиши прозрачността и да улесни бизнеса, но в същото време е създала сериозни пробойни в защитата на личните данни. Право на забвение срещу публичен интерес – това е класическият конфликт. От една страна всеки има право на защита на личните си данни и правото да бъде забравен, както е заложено в GDPR. От друга страна, държавните регистри имат важна обществена функция – да гарантират сигурност на търговския оборот, да осигуряват правна сигурност на собствеността и да служат като инструмент в борбата с прането на пари и корупцията. Проблемът е, че в България балансът е наклонен твърде много към публичния интерес, като се дава превес на лесния достъп пред защитата на личните данни на обикновените граждани. Въпреки че има процедури за заличаване на определени данни, те често са сложни, неясни или приложими само за много специфични случаи. Агрегиране на данни. Дори ако един регистър не съдържа всички ваши данни, комбинирането на информация от няколко източника може да създаде пълна картина. Например, търговският регистър може да даде вашето име, ЕГН и адрес, ако сте управител. Имотният регистър може да покаже какви имоти притежавате. Публични профили в социалните мрежи могат да добавят информация за вашите хобита, семейство, пътувания. Всичко това събрано на едно място позволява на злонамерени лица да изградят изключително подробен профил за вас, който да използват за целенасочени измами или атаки. Ролята на трети страни и онлайн услуги. Има много уебсайтове и онлайн услуги, които агрегират и представят публични данни от регистрите по един още по-лесен и разбираем начин. Някои от тези услуги може да се представят за легитимни, но всъщност да улесняват злоупотребата с данни. Те изтъргват на скрейп информацията от официалните регистри и я представят така, че да е максимално полезна за търсещия, независимо от неговите намерения. Скрити данни, понякога дори на пръв поглед незначителни данни могат да бъдат използвани. Например, предишни адреси, стари фирмени регистрации, в които сте участвали, или дори данни за роднински връзки, ако те са били вписани някъде. Всичко това може да се окаже ценно за измамник, който търси начин да ви измами. Ролята на нотариусите и адвокатите. Тези професионалисти имат право да достъпват по-широк кръг от информация в регистрите, тъй като имат легитимен интерес за своите клиенти. Въпреки че повечето действат етично и съгласно закона, винаги съществува риск от злоупотреба, ако някой адвокат или нотариус попадне под влиянието на измамници или неволно стане част от схема. Ето защо е важно да избирате изключително внимателно с кого работите. Политически контекст, често тези промени се обясняват с европейски директиви за борба с прането на пари или за прозрачност на собствеността, но начинът, по който те се имплементират на национално ниво, може да създаде тези неочаквани и опасни последици за личната ви неприкосновеност и сигурност. България е подложена на натиск да бъде по-прозрачна, но в стремежа си да изпълни тези изисквания, може да е пропуснала да защити своите граждани адекватно. Сега стигаме до най-важната част – практически съвети. Какво конкретно трябва да направите, за да защитите себе си и своите данни? Ето конкретни стъпки. Once. За търговския регистър и регистъра на ЮНЦ, ако сте собственик, управител на фирма или НПО, подайте заявление за ограничаване на достъпа до лични данни, проверете дали вашият адрес на местоживеене или други чувствителни лични данни са публични в търговския регистър. Ако е така, незабавно подайте заявление до Агенцията по вписванията за заличаване на адресна регистрация, ако не е задължителна по закон за конкретния случай, или за ограничаване на достъпа до други лични данни, които не са строго необходими за публичност. Заявлението трябва да е по образец, който може да намерите на сайта на Агенцията по вписванията или да поискате от тях на място. За съжаление, възможностите за ограничаване са силно стеснени, но е важно да се възползвате от всяка налична опция. Често се изисква мотивирано искане. Използвайте квалифициран електронен подпис,
КЕП, уверете се, че всички документи, които подавате в Търговския регистър, са подписани с КЕП. Това е най-сигурният начин да предотвратите неправомерни промени във вашата фирма, тъй като КЕП гарантира вашата самоличност. Никога не предоставяйте своя КЕП на никого. Дори на счетоводител или адвокат, те трябва да имат свой КЕП или да работите с тях чрез изрични пълномощия, като се уверявате, че ви уведомяват за всяко действие. Редовно проверявайте статуса на фирмата си. Абонирайте се за услуга за уведомяване, ако агенцията по вписванията предлага такава, или сами редовно преглеждайте справки за вашата фирма в Търговския регистър. Търсете всякакви промени. Смяна на управител, прехвърляне на дялове, промяна на адрес и т.н. Бързата реакция е ключова при опит за измама. Консултирайте се с адвокат. Адвокат, специализиран в търговско право, може да ви даде конкретни съвети и да ви помогне да предприемете максимално ефективни мерки за защита на вашата фирма и лични данни. Напишете в коментарите какво мислите по темата. Какви мерки вече сте предприели или планирате да предприемете. Споделете този видеоклип с вашите близки и приятели, защото тази информация може да спаси някого от сериозни проблеми. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, за да получавате навременна и важна информация. Бъдете бдителни и защитете себе си. До нови срещи!